Еми, приятният ни разговор се пренесе тук в тази част на студиото за джуджи теста, така наречения. Okay. И ви започвам с въпросите веднага. Как се представите пред хората? Еми, представяме се като брати Аргирови. Някой път има и различни неща. Примерно аз казвам, това е баща ми. Той казва, това е моя приятел Берлускони. Има и такъв момент. Има ли някой ден да ви се мръзва? Не, нали? За сега не. Надяваме се, че не. Няма. Пък и аз не знам да има някой, поне в България, който да не знае кои са брати Аргировите, да се налага да се представите, не? В този смисъл го казвам. Така, прясно и седен сок или вино? Вино. Вино, абсолютно. Това ми харесва. Рок или блуз? Блуз. И двете. Да не кажеш орган сега. Не. Блуз, може би блуз. Дробено, както беше в Убица. Да. Кафе или чай? Аз кафе. Аз много обичам кафе, но доктора ми каза, че трябвало да пия повече чай, така че в момента бих избрал чай. Добре, да вие като сте близнаци, нямате ли еднакви болешки, еднакви страдания и обратното? Примерно, ако ти не можеш да пиеш кафе и благовест, да не можеш. И аз не мога, но обичам кафе. И аз много обичам от време на време и аз пия кафе, но в Норвегия доктора, той беше шотландец, ми каза, не пий кафе, защото не е добре за кръвното. Така, торта или купа със салата? Определено купа с салата за мен. И за мен е купа с салата. Ти пък сега не отговаря, какво отказва, брат, и ти за... Много обичам торта, но и това вече, за съжаление, трябва да... Стига да е този живот, как ще го живеем сега? Това не е живот, бе. Добре, че има песни и така. Да, и танци. И танци. Коя храна не бихте хапнали никога? Не бихте яли никога? Ами, много мазна е коя храната. Не бих ял, защото... То не е чак толкова вкусно и не е добре и за здравето. Да. Абе, трябва да си гледаме здравето. Вече в нашата напреднала възраст. Ай, стига, говори сега. Колбаси не бих хапнал. Колбаси. Има някои не лоши, да ти кажа. Има някои не лоши. А нали знаеш това ви, заето, ако си ял кренвирш, значи си ял всичко. Не го знаех. Примерно сина ми, който живее в Норвегия, каза, че луканката била най-хубавия салам в света. Ми прав е. Прав е. Абсолютно е прав. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Спорт, но ние обикновено практикуваме другото. На дивана пред телевизора. Гледаме спорт на дивана пред телевизора. Да. Въпреки че аз много ходя, много обичам да ходя. Той го смята това за спорт. Ама то е спорт. Ама то е спорт. Много добре. Да, има спорт на ходене, прав си. Не само, самото движение е достатъчно. Движение. Да. Ами аз преди 10-ти години, така на улицата случайно срещам доктор Чирков. Здрасти, как си? Викам, професоре, какво да правя? Да тичам ли? Кое е по-хубаво, да тичам или да ходя? Там пита, на колко години си? Аз тогава бях 53 и там ме поглежда, вика, ходи. Ходенето за ставите е по-добре, наистина, да, казват. Да. И не си натоварваш нормалното движение. Между другото, Джейн Фонда, която е гурото на каланетиката на време, аеробиката, да, и на всички тия подскоци там и не знам си какво, в един момент и тя се отказва от това нещо, защото това наистина натоварва много сърцето и ставите, а пък в крайна сметка не е чак толкова ефекта поразителен, деца. Така, роман или филм? Филм. Филм. Филм по хубав роман. Да. Късмет или много работа? Еми, хубаво да има човек късмет, но без работа нищо не става. Точно така. И аз точно това исках да кажа. Без работа няма късмет. На гол късмет. Чифте пифтови. Малко да префразирам. Лидер или последователи? Аз обикновено съм за лидерите, той да каже. Еми аз като че ли съм повече за лидерите, да, и двамата сме. Ма той професията ви е такава, вие сте на сцена, вие сте лидери. Няма начин. Трябва да сме лидери. Трябва да убеждаваме хората в това, което върши. Точно така. Промяна или да стоим в зоната си на комфорт? Тук е много трудно, защото ние сме телци. Много обичаме зоната си на комфорт и трудно се променяме. Но аз тук малко ще кажа друго мнение. Зоната на комфорт е хубаво нещо, но ако само постоянно седиш в зоната си на комфорт, ти закърняваш по всякакъв начин.
И интелектуален, и физически, така че според мен е хубаво да, нещата да се променят, да се раздвижват от време на време. Той затова се мести от България в Норвегия, от Норвегия в България. Ама и това е много сериозно. Това е много сериозно да излезеш ти от динамичния си стереотип. Това си е сериозно. Да дойш от Норвегия да живееш в България. И то след колко 20 и колко години? 22 години. Там моите приятели в Норвегия, като им каза, че се връщам в България, така като бе. Ти си добре. Сигурен ли си, че знаеш какво правиш? И аз казвам, да бе, няма проблем. Но по крайна сметка е Норвегия. Къде е на 2 часа път за самолет? Ако му липс. Еми да. Любима част от денонощието, коя е вашата? За мен са две. Рано сутрин и късно вечер, преди да залезе слънцето. А за мен е късно вечер, когато е тъмно, някъде след 10 часа, тогава... Тогава живвам. Аз обичам да гледам филми. И аз съм нощна птица. Аз си лягам тогава, 10:30. Той си ляга в 10:30, аз по-рано от 12:30 не мога да. Бихте ли живели на Марс? Не, какво правим на Марс? България. Откъде чудесно, знам, ще си пеете там на марсианците? Живеем по-славянски тук в България. Не ви ли е любопитно да има марсианци, така ще ви прием? Има ли марсианци? Ако има марсианки, отивам. Това е за него. Не знам, румънките като чуят за марсианките, какво ще стане. Това е за него, аз съм много любопитен и бих отишъл да видя какво е положението. Аз също, между другото. Какво ще направите, ако намерите слон във фризера? Е, колко голям трябва да е този фризер? Мога да е някакъв малък слон. Ще се очудим. Така, можете ли да плачете под вода? Не ми се е случвало на мен. Много обичам да плувам, но не ми се е случвало да плача под вода. Но не е късно, Никога не е късно. Трудно ще е да плачем под вода. И последният ми въпрос е, ако срещнете златната рибка, какво бихте си пожелали от нея? Три желания. Е, ако искате и едно, да я мога. Аз едно бих си пожелал здраве. Аз също бих си пожелал здраве и бих си пожелал тази кариера, която имаме в момента, да продължи. Виждаш ли? А ти защо забрави за кариерата, не ми е ясно. Обаче според мен той като си пожелае за кариерата, той не може. Няма начин аз без него, каква кариера. Вие общо може 6 желания да си намислите. Горката рибка. Чува ли изпълнява?